Да се знае, словата ми не са синия, да сядат недостойни твари я. На нея каня с плам уния, що носят в себе си България, които помнят своя корен и татковата свята къща, с духа си вечно непокорен, що в родината ги връща. По-български посрещам всеки, решил да крачне моя прак, добих приятели навеки, един от друг помил и драг. Наред с хляб и лудо вино, полагам на софра сърцето, полята под небето синьо и празниците с хорцето. Иронна реч от песен звук, тъгите по децата в странство, но българин оставам тук. Не съм ни луд, ни пък пиян съм. Татковина. Родино моя, мила татковино, дойдох при тебе в зимен снежен ден, захранен с любов и руйно вино, растях щастливо, с обич обграден. Вървях по твоите пътища сред хора с земна орис, хора на дълга. Строихме те, градихме без умора и пазихме най-смело от врага. На чест си учих, на живот достоен, опивах си от българската реч. Трудът ми бе на други равностоен. Останах тук, не тръгнах надалеч, късмет си да търся в чужбина, а бащиния дом да страда сам. Едно ме мъчи, че съм на години и не изпълних нявгашния план. От край до край да те обходя, от Дунава до Бялото море, из планините с човек да бродя, за възхита красотите да съзрем. Макар сега да тънеш в изнемога, по гурбичи мъка те мори. Повярвай, уповявай се на Бога, след време правдата ще възцари. Родина, ти цялата в сърцата се побираш, от раждането ни и до века. Единствен за нас е във всемира благословена българска земя. Макар за часове да я пресичам с колата 200 коня в езда, аз винаги до края ще отричам, не е тя малка на света. Нали от Дунав до Пирин на юга, побрал е божествения рай и няма ниде като нея друга, закрилена от Бога. То се знай, реки, поля, гористи, планините, простили се навред над лъж и шир. На изток черното море с вълните върти отваря към света без пир. И как да казвам скромно, че е малка, с народ творец, що бъдеще гради? Водачите ни са картина жалка, народът и това ще уреди. Срещата. Онази векта воденица в съзнанието ми изплува, самотна, бедна мъченица, с която вятърът хортува. Припомнят си за дни предишни, за хъшовите боси глани, за краболите им излишни и верността им ден допладне. Протяжен вой нощта разсича, под светлина на вощеница титани двами там се вричат, смъртта им да е годеница, борбата страшна с тирана. Присяда Ботев, нещо пише, а Левски песен там подхвана, която на барут мирише. Изгряло слънцето безсилно. Те казали по-топла дума. Сам тръгнал Левски към Бесило, а Ботев пък срещу куршума. На сина ми Любомир
Аз не те моля, заклевам те, сине, нашия корен не сменяй за нищо. Модното бързо света ще отмине, без България ще си голо стърнище. Вятър житейски и теб ще те брули, и в гърдите ще ръфа зъл сърцеят. Ще ти мокри тайно мъжките скули в тъмните нощи посред белия свят. Дунавски залез в очите ще свети, турчо песен от сън ще те буди. Знам, ще поникне и нашенско цвете в твоята памет, макар и от труден. И когато на сън аз те попитам, помниш ли още своето детство? Що ще продумаш? Как ли ще скитам в измерението тъй неизвестно? Гости едно. Синът, снахата и внучката Мая гости ни бяха за кратко през май. Чудех се дълго с какво да ги смая, па ги поведох към нашия край. Право на север, чак тамо, където Дунав и Искър препитат ръце и се отправят по строй към морето, точно в нашето древно сълце. В двора ни селски те ягодни браха, с бистра водица измиха лица, вкусиха сочни малини, разбраха тук плодовете най-вкусни в света, а посред малката китна градина лук и домати, провесил се гроз, пъпиши жълти и шарена диня, прелест на круща, славей на пост. Сетни в Дунав нозе потопиха, снимаха всичко, що виждат комай. Рибка и българско пиво отпиха, беше им сладко на всички без край. Носим се сити, доволни в полето, лъха от него такъв аромат, но по-английски припява детето нашия селския български свят. Гости 2. Като туристи поемаме всички права в Крушуна към наш водопад. В парка ни срещнаха пеещи птички, опиянени от слънце и хлад. А планината разтворила длани, разпръсква потоци вода, сякаш в игричка подскачат обляни от неочаквана рой светлина и се превръщат в разпенено мляко или изгряват в цветна дъга, весело бъбрят страни и напряко. Чудим се, ахкаме покрай брега. С камери скъпи и модни таблети штракат, улавят се смях търсен миг. Чудни картини, ах, где си поете, песен да впишеш, пейзажа велик. След пируетите и безподобни, тази стихия е вече река, бавно поела към нивите плодни. От векове се отдава така. Тихо си нътни по дума накрая, тъй разтреперен от чудото глас. Бяхме за кратко наистина в рая, вечно ще помним родината с вас. Писмо до Лондон. Как сте там? Напишете за Бога. Чувам, плаши ви този Брекзит. Ние тънем тук двама в тревога, като змия в душите пълзи. Дали стига ви хлябът все още? Новините при нас се четат, че при вас често дългите нощи чужди люди творят атентат. Този свят май съвсем се обърна. Чезнем в криза и сред пришълци, че на юг там войната превършна мирните хора в бегалци. Не лъжат безсрам политици, че живеем в библейския рай, но са всички отбор от лисици, разгромиха ни родния край. Напиши
как се справя детето този чужда английски език. Ние добре сме, кажи общо взето. Аз под масата стискам пести. Баща ни говореше. Преди да стане старец белобрат, баща ни тези думи не редеше на мене и на малкия ми брат. И огън в очите му пламтеше. Човек след време, като порасте, ако желая дира да остави, той истина една да разбере, че трябва следните неща да прави. С ръцете си сам дом да изгради, жена до себе си да заобича, дечица здрави да му народи и буквите ни български да сричат. Говоря ви като препален мъж. Дървета плодни винаги съдете, другарят да не падне го задръж, на гладните пък хляб да подадете. Светът, що можете, но гъш и шир след време с обичом ходете, но се завръщайте у нас с мир и бащината си земя пазете. А сторите ли той поне веднъж в живота си, то всеки бил е мъж. Бежанците. Да пиша днес за обич хич не струва, защото там на юг, току до нас, безмилостна войната се бушува. Загиват хора всеки ден и час. И тръгват бежанци немили драги. С какви очи да ги погледнат тук? Те носят в куфарите си в дисаги огромна мъка, стискат и умрук. Децата им, останали без детство, през плач игрите си сънуват те. Светът не вижда ли това злодейство? Не чува ли с уши шапнелите? Не вижда ли и той, не чува ли прехваления техен ветски бог? Заед ли е или пък си преструва, или той е хитър и жесток? Простички неща жадувам. Аз простички неща жадувам. Поле, ливада, шир без край. Пак с детството да полудувам, с другари в родния ми край. Как продължавам да копнея за песента на млад шторец, небето с птици да се рее, да цвили скъсал в прях жребет, вода да пие от копита, останала след топъл дъжд, без риза и без цел да скитам, самин след цъфналата ръж. И вятърът да ми довява юнашки песни от деди, перчемът ми да се развява, да дишам с влюбени гърди. А сетне вкъщи, щом се върна, да срещна грейнали очи, децата с обич да прегърна, в душата радост да звучи. Ще викна с пълен глас накрая, да чуят всички в този свят. България, това е раят, с народ от Господ припознат. Сълзи от обич. Баща ти ме остави тука да пазя родовата къща, а след поредната сполука и ти при мене да се връщаш. Така говореше ми мама, останала съвсем сама. Сърцето й от болка рана, душата й в светлина. На стол до портата седеше, глава подправа с ръка и пъстрия живот следеше. Запомнал съм я все така. А щом ме видеше, че влизам, дошъл от пледен в чакан ден, тя трепваше, сълзици слизат по скулите й зарад мен. И никога не ме опрекна, целуваше ме, просветлен се чувствах и че ме олеква от обичта и окрилен. Сега отгоре те ни гледат. Прибрая, татко, в рая, знам,
Без тях съм вече сянка бледа, без корени в света голям. Рожден ден на внучката ни Мая. Днес по мои си дядови сметки, що ги правя почти всеки час, констатирах, че в ти петилетки се развиваш във Лондон без нас. Отцъфтиш като българско цвете, с привичен красив аромат, и ликът ти примамливо свети, там за всеки познат, непознат. Казват, че си ни още умница, че доказваш и ум, интелект, и летиш с мечти като птица за живота, че имаш проект. И макар, че от нас си далече, тези вещи ни радват, дете. Ту е той, кръговратът извечен. Всяко нещо се ражда, расте, щом намери за себе си почва, пуска корени, вдига и ръст. Одисеята своя започва и понася до край своя кръст. По-хубава на жена от Македония, българка. Щом влезе свежената риза и в рейса всичко онемя, по-хубава от Мона Лиза, с напъпел по лицето смях. Пристъпи тя с походка лека към изумените лица и с чар проправи си пътека през отбалелите сърца. Не скри с бушилковите клепки в погледа опасна жар. Събуди позаспали клетки в мъжете, пална и пожар. Совът на сочното си тяло покри с черните коси. Видението долетяло от грижи днеска ни спаси. Да ме прощават и Да Винчи, и Микел Анджело, роден, защо на българско момиче модел от тях не е творен? Българките, косите ви разкошни гриви, очите къпани маслини, кръвта ви южна и игрива, телата гъвкави жасмини, ръцете нежни и работливи, бедрата като бели мрени, обичащи до край щастливи, а къщите в слънца огрени. Децата ви красиви, умни, завиждат другите народи. Потрябва ли духът ще лумне, света Месия същ ще броди. Българските поети, те бързо и кратко живеят, обичат и мразят до край, за вярност и правда копнеят, мечтаят за земния рай. Отиват си те неизвестни, подобно щурци в есента, оставят ни жарките песни да палят огнове в кръвта. Оставят ни тежки завети за вяра и жертвена бран. О, техния пример ще свети на всеки за подвиг избран. Въпросителните на Левски. Народе Васил Левски. Ограбена, измъчена, оплюта, насилена отново посред път, България без пътица се лута, безмилост гледа я без сян светът. Като вълчица ближи лютите си рани, разкъсани от хищни зверове, изрев треце за спалите Балкани, зове за помощ своите синове, прокудени по цялата планета, да търсят своя горбачийски хляб и свободата си без бой отнета, но и за тях светът е глух и сляп. На Бог с надежда в Александър Невски се молят българи да се спасят, но въпросителните, дякон Левски, без отговор
пространството висят. О, неразумне юроде, поради що се срамиш, българин да се наричаш? Паисий Хилендарски. Откъснати от българския корен, забравили родители, деди, витаят като сенки неуморно и нищичко не е като преди. Превърнати сега в слуги и роби на старата Европа ден след ден, затънали в дългови тегоби, крещи духът им с хитрост поведен, но хвалят се в захлас с паспорти чужди, прекъснали са пъпната си връв, но винаги те там ще са ненужни, завинаги ще бъдат чужда кръв и техните невинните дечица сета ще бъдат ничии деца. България, ранената вълчица, тъжи и стене с хиляди лица. Откървяла с любов безброй юнаци, останала сама без дух и план. Не спущите села са тъжди знаци на хитричко изпълнения план. Невъзвращенци. Забравихте страната много бърже, не мислите за никакъв поврат, но винаги душите ви ще стърже носталгията. Гладен сърцет и в дни на радост или в нощ по тайна, невидимият червей ще гризе, за никого не ще остане тайна, жадуват път самите ви нозе към мястото, където сте родени. Ще смучи с яд пиявицата нощ от силите, докато се раздени. Не може ви спаси дори разкош. Ще шептите в съня си: мамо, мамо. Ще бършите избликна сълза. За нас ще ви напомня плако само на чуждо място раснала бреза. Пенсионери, насядали по пейките в парка, потънали на размисъла в плен, а споменът като светулка ярка ги връща в миналото ден след ден. Годините, дарени им от Бога, гърдиха своята родина с чест, дори до сетен дъх, до изнемога. А днес един от друг се по-злочест. Ограбени от свои унизени, умират бавно в тежка самота. Проклинат Маркса, че дори и Ленин разбунили безмислено света. Разчупват с обич сетната коричка за гълъбите припкащи до тях, а ядни мисли в мене се боричкат, и свят, и власт, и себе си презрях. Компютърен живот на днешните баби. Над внуците баба гризовна беше. Ще ревна аз пред бащите при вечер. След всяка беля те с думи редеше. И риза ще дерна, омръзна ми вече. На днешните баби ризите здрави. Очите от зиране бавно изтичат, да видят, че внуци беличка им прави, или с другарче в двора им тичат. Да целят с ласки разпряно коляно, целувки да пият сълзи на кипели, да сбират тятото за час разпиляно. До глъчка, до Бога са те закопнели. Но вместо това пред скайпа премигат, докъсно чакат да видят децата, през дрямка ги чуват, вкъщи пристигат, от радост им греят дори лицата. Но сепнати мигом бабите клети припряно в компютъра пак поглеждат. Безмълвен екранът виновно свети,
ще включат и утре с нова надежда. Прамайките Акага, Ахинора, Агата, Иванка, Гина, Тонка, Елена. От памета на времето излезли безценни бисери, безсмъртен ген, сияещи като икони звездни, пробуждат ни сега и теб, и мен. Те идват в часовете мистенощни, прамайките ни, български жени, пристъпят тихо, достолепни, мощни, кръвта сърцето ми звъни, звъни. Присядат кротичко и мълчаливо, ме гледат с питащи очи. Защо народа не живее щастливо? Защо живота му така горчи? Жени, забравихте ли, разкажете, байраците да шиете в нощта, онези бели ризи за мъжете, в които тръгват с песен към смъртта. Мъже, търсете своя Кан Ювиги или Ивайло, живи са сред вас. Вуалът на нощта с любов отвиги, спасението е в самите раз. Оборище. На колене пред паметната плоча мълчат дървета, хора и скали. Пристъпя тихо бялото поточе и носи бълкун сенки на орли. То носи ек от стъпки на комити, най-страшните и слудите глави. Тук минало и бъдно се преплитат, застават мирно като часови. И виждам аз, войводата Бенковски, да цепе тишината на нощта и думите му по-човешки прости да палят огън в ума, в кръвта. В очите слиза светла свободата и цялото оборище сега гори. България изправила главата към своя горд април, без страх върви. Безсмъртните. Ботев. Една сълза в очите на България превърнала се мигом в огнен вик. Едно сърце в гърдите на Балкана, едно сърце развихрена камбана и дигна глас и позова народа ни на бунт велик. И тръгнаха, напълнили очите с една мечта, човешка свобода. И тръгнаха, напълнили гърдите с презрението си към смъртта. И падаха, и лягаха убити, прикътали до своето сърце. Не жадни за злато киси, а остра сабя, бащино чифте и детски къдреви коси. И пътят им назад не свърна, не вдигнаха предателски ръце. Българио, за всички векове, един поет на теб ти стигна със своята чета, безсмъртие да изкове. Предречено от Ванга. Пътува днес, земята ме повика, и хоризонта стигам вихрогон, а чувствата ми също трепетлика, люлеят се по Божия закон. Какво да видя? Точно в три редици отляво и отдясно пред мен дървета, Самуилови войници, попаднали отново в тежък плен. Безлистни, сякаш без очи, изтекли, заливани с отровни дъждове, но на земята ни до край се врекли, духът им тука вечно да снове. Ръцете си, изсъхналите клони, протягат с мъка с хиляди молби към Бога, злото бързо да прогони. Но чува ли ги някой? Може би. Пчелите, рече Ванга, ще си идат. Ще съхнат изворите. Без вода човечеството скоро ще се види.
усеща ли то черната беда? В Охрид, Клименте и ти, Науме, спите ли за упокойно? В този свят луд и безумен никъде няма спокойно. Днешните ваши правнуци раснат под чужди джамии, същи духовни внуци, грешката кой ще изтрие? Отче, сега си досещам, що сърцето ти тътне, нищичко свято насреща. Как срама ще преглътнеш? Във вековните манастири и макар с очи протрити, греят светци богатири с нашата вяра в гърдите. И душата ми се въззема, лястовичка снежно-бяла, в Охрид, тъй бял и неземен, птица към Бог полетяла. Струга. Тъжно ми е, сестрице Струга, мрачно ми е, сърце ли не, щото днес те намирам друга и не срещам, що душа копне. Бръсна ръка памет ти трие, твоята кръв със зло зарежда, Миладинов от ярост вие, от портрета с мъка поглежда. Охридското езеро бело, тук при тебе чак ще разкаже, чудо подобно невидело, брат от брата да се откаже. Почерняло от жал незрима, църни дрин надолу изтича, Струга, но все още те има, с обич, с цвете ще те закича. Гиген. Пътувам често от града за село, синовно чувство води ме натам, не знам от кое името си взело, но че е родно, най-добре си знам. Поглеждам от високото към Искър, пробягал през Гигенското поле, да стигне за прегръдка Дунав бистър, та до морето да го заведе. А между тях, до дето поглед стига, пшеници гъсти с тежки косове, с поне една в небето чучулига, що хората за спорен труд зове. По селски пътища тук бос бях тичал, мечти да гоня и образът най-мил. Във вярност на другари се обричах, родината в сърцето съхранил. Подир коне и биволи рогати, в турбата хляб, конопено въже, с бедно детство, с блянови богати, пораствахме и ставахме мъже. И влюбени момичетата бяхме, изгаряхме в жърта на любовта. Неповторим, бурлив живот живяхме и си отиде, не иде младостта. Ако забравя някога предишното, ще знам, че съм готов за там, за нищото. Гиген през вековете. То над Искър и Дунав стои, има няма на 20 века, и легенди най-древни мълви, за предците ни с участ не река. Даже някога град е било в латинската древна държава, гордо вдигнал от камък чело и живеел задълго в прослава. Главен център над Дунава с мост и с жители най-разнолики, аплодиращи с глас, знатен гост. Василев, Константин Велики, тук посрещнали и изперих, тръгнал свой да освобождава, с войската през Дунава тих. Тъй историята продължава. А променял се често то свят. Вред полята растели пшеници, но с труда си зад всичко стоят местни хора, мъже и женици. И неканен понякога гост, добродушни и днес те посрещат.
не таят в душите злост, любовта им пък лава гореща. Мъжете българи, не ги търсете в парламента, че на страхливци е гнездо. Пропадна им експеримента да ни затрият до едно. Търсете звездните им знаци в легенди стари, в стихове, а костите по каманаци или на стръмни върхове, загинали за светла вяра, за българската свята чест. Гори духът им, не догаря, в сърцето си го чувствам днес. Не спи Балканът, глухо тътне, припомня Ботевия глас. Мъжете ни, до днес безсмъртни, будуват зарад всички нас. Макар в отвънното до Бога, заслужили си своя рай, ще свирнат пак за бой тревога, на мъките да сложат край. Пролет. От хълмовете неусетно слиза на светла колесница пролетта. Дърветата обличат бели ризи и тръгват като лазърки с света. А щъркилите вкупом долетели изпрано носят синото небе, опъват го надземните предели и в него с песен се разтапят те. И става чудо. Трогната земята разтваря нежно цветната си длан и празничен костюм денят намята, дъгата слага на место колан. А птиците, зареяни в простора, са нотите на пролетния химн, живот донесъл на поля и хора, донесъл мир и дух неукротим. Момчето в мен. Ах, често в съня ми ме спохождат два образа на мама и щурче и търсят мълко моя свят тревожен, порасналото селското момче. И тичам по познатите ми друми, които спират младата ми гръд. Аз търся жанно образи и думи в светла песен да ги подредя. И с вятъра приятелят немирен да тръгне двама боси през света и всякъде, където ще преминем, да носим свята селска простота. Да нося в сърцето си земята и образа на мама и щурче, което все да търси в тишината порасналото селското момче. Лятно утро. Зората щупи звънките си чаши и вмиг от тях виното се изля. Ей, новият работен ден запраши по пътя си, звездите разпилял. А утрото възторжено разлива пенливата си бяла ведрина и чувстваш как в едно сега се сливат небе и песен, слънце и земя. Издвъннаха рисувани каруци, изплува из бистрата роса, пригласила да сочните излучи, полето пее сребърна коса. И малката прекрасна чучулига, пияна от любов и красота, към слънцето припяно се издига, понесла в сърцето си света. Есенно настроение. От някъде извира хладна есен и листопад дърветата гнети, а пайкът с копринената песен от детство дошъл над мен лети. Сърцето ми на кръст сега пресичат на спомен коловозите добри и чувствам, пак по-детски се затичат порасналите мъжките ми дни. От друбища побягнали понесен, видях по светлото шосе, как слънцето от своя дом небесен отхождаше си стинали нозе. Зима. Сърдито свири вятърът в комина, накриене в тавана за игра.
а после неочаквано замина, куп облаци пред себе си забрал, но върна се с дъжда, пианиста, и циглите и клавиши разлюля, а капките вода, като маниста, в тъмното небе сега блестят и стават цветни бели пеперуди, покриват с обич цялата земя, неспирно зимата за нас се труди, живот налива в жит и зърна. На Нова година на Илка и Райчо от София. Тежи препълнената маса, вино в чаши искри, роднините ни днес дома са и чезнем спомени добри. От селските далечни двори пристигна десото при нас, приседна кротко, проговори с приглушен и вълшебен глас, за лястовици бързо крили и наранени колене, и за света сами открили чрез язденето на коне. За лудите парзалки зими, училищните часове, нашепвани за всяко име, за вярност още ни зове. Камината играе пламък, изтопля нашите души. Изпадна от сърцата камък, довкоро всички ни душу. Въпроси без отговор. Какво е младостта? Какво е? Светът се пита и разпитва. Дали от Бога дар е зноен или е птица, що отлита? Какво е любовта? Какво е? Изгряла радост по лицата или избухнал огън двоен, изпепелил без жар сърцата? Какво е верността? Какво е? Червена капка от кафтани или победата над злое в името на честността ни? Животът ни за нас какво е? Плацдарм към другите планети, където там с дух спокоен душите ни звезди ще светят. Какво е истина? Какво е? Илюзия и тя какво е? Но Господ си мълчи и трае, и за въпросите нехае. Такава нощ на брат ми Пенко. Замръкнах в селото през зимна нощ. Запалих печката, върти залостих. Не се боя, що ти пътник лош, а щото простичко не чака гости. Забумка огънят с глас познат и като кончета развели гриви, напукна вятъра и най-над развихраха се пламъци и гриви. В танца им очуден провидях рисувани от стардограф картини, стъписан като караулен бях, че връщахме тези години. И ето, десото, шена и блед, с брат ми вънка, луда над превара, летим без трак по стъкления лед, а сетне вкъщи, мама ни се кара. Отново слагам в печката дърва, картината сега е вече друга, младежката любов, а след това децата ни и моята съпруга. Приминаха и тъй, като в екран, и позабравени десетки пози, а буден бях и нито пък пиян. Не помня случаи други, като този. А вятър вълче виеше отвън и плачеше нощта с тревожни вопли. До днес не зная аз посладък сън, в който бащиния дом те топли. По старите български земи. За първи път в Румъния пътувах. То Букурещ, Дворци, Синая там. И собствена земя се почувствувах. Защо? Не можех аз това да знам. Това бе север, а на изток също. Пътувах за награда в СССР. По-оттава би сърцето ми могъщо, дух някакъв расте све без мер. Преминах и през сръбско и маджарско. Възторгвах се на гледките до Ниш,
но пак заби сърцето ми бунтарско, понизано без сякащо чиш. Без също и в Битоля, и в Охрид, а в Скопие пък свят ми се зави, кога съзрях по слънчевия покрив от кранатите български съдби. Пътувах и на юг, дори в Кавала, сега потопих в бялото море. Охвана ме нечакано от мала, приятно топла, чувствах се добре. До Одрин не можах да стигна някак, но Господ помни, спазва своя ред. Ще ми изпрати, вярвам, севернякът да впиша заключителния ред. Какво разбрах след толкова години? Пътувал съм по старите земи, пътувал съм до бившите роднини. Кръвта ми помни и от гняв кипи. Пророк. Нахлупил по износена барета, току до Буклупчийския варел, за миг забравял своята несвета, видях клошар, в книга се зачел. Откъснат от света за мен изглежда, на огън свети в тъмните очи, не чезне още светлата надежда, макар обида в него да личи. Разбрах, намерил книги до варела, изхвърлени от друг без капка жал, и кипнал душата му, примрела, прибрал ги в торба, не издържал. Показва Ботев, Вазов, Дебелянов, Вапцаров, Смирненски, Пелин, и с лице в сълзи пред мен обляно, продума с глах за мен изполин. Загива, брате, нашата България, и тъне всичко ронно съсипни. Щом книгите изхвърлят и изгарят, ще бъдат черни идните ни дни. Не стъпват черкви и в библиотеки, западна вече здравия морал. Винят кръчми или дискотеки и царе, който лъгал или крал. Азбуката сменяват в реклами и чужда реч в програмите звучи. Продадаха ни политици, драми, от тях душата ми и днес горчи. Отдръпнах се смутен и мълчаливо. Такъв човек оказа се пророк. Погребваме отечеството живо, забравили житейския урок. Курбечи в отпуск. И след толкова трудни години, преживени далече от нас, те си идват в своя родина и настъпва щастливия час. От прегръдки, целувки и думи сякаш къща вмиг закипя и проблесна искра помежду ни, светъл огън в сърца загоря. 2-3 дена и иха и хухо, и подаръци също безкрай, сетне стана и някак си тихо, май по-тихо от земния рай. Извадиха, как да се каже, куп таблети и разни игри. Просто няма какво да си кажем, а нас срам ни мрази и мори. Изтъняла е кръвната нишка, що ни свързваше здраво преди, но приемаме с плаха въздишка, че живота по нов път върви. Битие. Замръкнали в бащината къща след ден, изпълнен с труд и дребни грижи, картината в нощта е една и съща, като на филм кадърът се движи. Отваряше се тук през всяка пролет житейски кръг на хора и дървета, през цялата година труд и полет, а зимата на вино и мезета. И дворът пълен с птици и овчици, деца и агънца, рояк немирен, семейството по-скъпо от жълтици и въздухът най-сладък и ефирен. И тъй с години свои коловози, но ето, че смъртта кръга затваря, не е животът само мед и рози, човек пред Господа ще отговаря. И странно нещо, зорът си затворил,
Самотен Дон отива да засели, не мисли, що е писал и говорил. Това умът не иска да го смели. Развръзката. В памет на Илка Дончева. Зано. А времето с тревицата са вечни. Покриват се забрава всичко те. Империи, съдбите ни човечни. Той, що се ражда и което мре. През него ти минаваш някак бързо. Променял си посоки и целта. За мъничко с някого обвързан. Попадаш сам в плен на любовта. Деца отглеждаш, радост превелика. Доволен, че рода си продължил, не сещаш как съдбата те потиква към край, дори добър и да си бил. В некролога ще се изират хора и чудят как невзрачното тире, животецът ти от върха до корен успял е до край да събере. Но той не казва, че си бил човечен, че са достойни твоите дела. В заблудата живот си бил обречен и подчинен на чужди правила. В Рилската света обител стоим смирени, сякаш упоени, глави привели в столетен храм, с очи страхливо в светците взрени, и за които аз не всичко знам, но знам, че се намирам в светиня, крепила българи на векове. Тук вярата ни светла не загина, напук на всички земни врагове. Светинята какво ли не изпита, рушение, пожари, кървав меч, от всичките злощастия опита, но съхрани тя българската реч. От благодарност паля тук свещица, от влажните очи сълза пълзи. Наглах се моля, тази мъченица, велики Боже, вечно запази. Пази и нашата родина също от бедствия и бъдещи войни. Чрез силата си всемогъща ти българското име съхрани. На 2 юни ще вият с глас разплакани сирени и ход България ще спре за миг, да си припомним в този час смирени за Ботев и за подвига велик, за всичките онези луди млади, що да привиха пред врази глави и падаха в битки и поклади за чест и вяра и за бъднини. Да си припомним техните завети и кой без срам ги подло замени. На празно бе в памета ни свети духът бунтовен от онези дни. Народът е измамливо покорен и няма вечно да търпи, мълчи, а ще изтръгне плевела от корен. Срамът до вчерашен ще залечи. Щом камбанен или от сирени в сърцата влезе и във всеки дом, да сторим днес, макар и уморени, за жертвите народни нов поклон. Благословените. Щом книга във ръцете си подхвана и буквите поред се подредят, отново виждам двамата титана през времето без отдих да вървят. Понести в поизтъргани дисаги, пера, мастило, пергамент и жар, към Рим вървят с изписани бумаги, запалили в Европа нов пожар. И папата, преклонял ниско чело, прославя буквите на нашата реч. Живее вече чудното им дело, столетие наблизо и далеч. О, вие, Кирил и Методий светли, вселили гордост нашите души, запалени на огън още свети и ни вълнува топли и тиши. И днес в Европа място е заела азбуката с познатите ни три. България с нея път поела към светло бъдеще, без страх върви.
Молитва за България. Господи, Ти, който някога света създаде, а на българина като рая отреди и му вдъхна обич, да му е до край отдаден и в него дом и царство да се изгради. Помогни и днес да носи по-помни, че съдбата си да вземе своите ръце, а на Луцифер синът ти да напомниш, че народът сме избран от Твоето сърце. Помогни ми още, Господи милостиви, да се върна скоро тук децата от дома, да не съхне коренът ни, нито да изгнива. Озари ни, Божи, с благата си светлина, влей в сърцата ни смиреност и любов голяма, да живее мир под сянката Ти до Балкана. Нека бъде волята Ти, Господи, сега и във веки веков. Амин. По Гръздобер. И ето го, фуча, гърмя, предвестникът на тази есен, септември. Том вода изля, хоро изтрупа като бесен. Напомни ни за Гръздобер и да закисна всички бъчви. До вчера нямах и хабер, че чакат ни минути мъчни. Братовкът в Добрич до море. Синът строи за Албиона, а Шурят къде се стре? В Ирландия, в Доминиона. Не бе ни лесното и бране, печеше слънцето, облъчва. Обрахме роздето, поне заключих дяволите в бъчва. Приготвих ми си и мезе, ракийца и сланина банка. Буркани пълних ми мазе, дръвца и стони се полага. И ако имаш път насам, отбий си пътнико избръзнал. Горчиво е да пиеш сам. Живот без хората омръзна. Пролет. Споменът като картица в сърцето сляпо рови, а в душицата ми птица литва в бащини ми двори. Къщата самотна крее, станала почти старица. Сам само не се живее, при това с патерица. Времето немилостиво ритнуло с крака зимника и е някак пусто, диво, след трева и зеленика. Бъхте се, смутика кълцам, вред да приведа до мами. В изнемога пъшкан, хълцам, викаме земята, мами. Тялото ми в съня ми стене, виждам, татко ме ореше, детството ми вместо мене пред воловете вървеше. Август. В шепата на планината, щурата река лети, цепи с кикоп тишината, хитри номера върти. Като палаво момиче скача с един крак в мига, ту с цветенца се закичи от венеца край брега. И пастърви лудо гони някаква шега игра, водно конче вихрогон и за минут се не спря. На завоя баба Меца бръсно черно пере, таралешко хубавеца горски ягодки бере. Тя ги пръска диволито звонни капки на шега и в нейното корито блесна сребърна дъга. После славно се понесе към морето този час. Вятърът за миг отнесе звънкия и весел глас. Да мечтая не се изморих. Там, край Искър и Дунава тих, се намира селото Гиген. Щото Нявга там се родих, то живее и днеска в мен. Първо в него отворил очи, глътка въздух дълбоко поех и чух българска реч как звучи, как се лее и радостен смех. Първи крачки направил без страх, първо мама продумах на глас, смелост нужно за дълго събрах, наши букви да пиша в захлас. Там, приятели верни открих, светла обич и в мен разцъфтя. Да мечтая не се изнурих и да пиша за род и земя.
Въпроси в Банско. Каква е тази наша нация и кой и как натреси тази мода? Ненужната латанизация да мъчи незаслужено народа? Вървя и гледам неразбиращо нагоре, вляво, дясно и насреща. Реклами светят, мигат на защо в тях нищо българско не се усеща. Погледне ли човек на тях за миг, без дъх остава, гледка величава, над тази света пирен велик, внезапно гордо ръст висок изправя. Диктува ми столетната гора, за татковината ни все да пиша. Така и не можах да разбера, без спомена за нея, как се диша. Търси се. Ех, додея ми хора да гледам в тези мрежи, как се лайка народът, ограван и днес. И от време на време за отрол да се ежи, че ще тръгне на бой за едната му чест. Като него и другите, тъмни, без име, окопали се яко в измислен окоп. Но се молим горещо на Бога, спаси ни, че ни водят коварно на смърт и към гроб. Де го онзи юнак, що божал 9 години, да изправи той ръст, ясен знак да даде, и байракът възбован с дума свободен, да развие без страх и народ поведе. Млада кръв се налива в Европа нарочно, българи там отдават и разум и труд, а България гине по плана предсрочно. На чужденците ранът, самът е нечут. И се питам на сън и наяви най-често, то кога то с позор като трън ще цъфти? Май народът ни вече е племе злочесто и към края си сляпо обречен върви. Как ни трябва един нов и мъдър Паисий да изригне с гласа си и с гръм позове: що се срамиш, човече, от гнет ти спаси се, нали гледа с любов дъщери, синове? Очакване. Селски дом, но на улица главна, извисява снага и до днес. Мълчешком ме очаква. Отдавна заживях аз на градски адрес. Покрай него все тъй се изтича изтъняла човешка река. До гуселец го само занича, с зор засенчен небрежно с ръка. Нито сенки, ни някакви хора се провиждат за тънко перде. Само паек един без умора свои нишки за мрежи плете. Все по-нишко щрехът се свежда и замислен дълбоко мълчи, но не губи и миг той надежда, ще ме чака с мокри очи. Още помни към своето детство подраслото вече момче, че каквото да прави и действа, в сърцето си крие ключе. Ще се върне, врати ще отключи, се събуди прогнилия пот и тъгата след час ще приключи. Ще му вдъхне кураж за живот. Гергьовден. Ден на овчаря, храбростта и българската армия. Този ден е от Коле записан в сърца и народната свяст, на овчари и войни орисан, да не хранят, за враг те да бдят. През епохите толкова хора са полагали сили и труд, хляб да има, да бъдат опора, за да стане народът прочут. Уж е празник и днес в тази дата, но народа едвам се крепи. Чужди сили се месят съдбата, а пък армията се стопи. Като гледам унил парада, а на масата агнешки буд, си помислих, това е награда, че народа превърнаха в шут. А зад парите и зад пердето, аз неволно изтръпнал съзрях Свети Георги, воинството клето,
да закриля и пази от крах. Научи ги, Боже. Есента е отново сред нас и палитра с боите разгърна. Нежни страсти разпали завчас и галевно ни с обич прегърна. И душите разперват крила, че небесната вис ги привлича, както цветето медна пчела, а сърцата крещят ни: обичай, как е светло и пъстро сега. Натежала от плот е земята, тук грейна и цветна дъга, след дъжда съживил семената. А дали е така по света и навсякъде дни в мир изгряват, или пък на сълзите солта и очи и сърцата стопяват? Затова ще извикам на глас: славим Тебе и молим се, Боже, спри войните, човешкия бяс, укрути този свят невъзможен и децата света погали, да в усмивки лицата да греят, с Твоята сила любов разпали, научи ги след нас да живеят. Към Бог. До кога ще ни изпитваш, Боже? Не повярвав в нас толкова векове, че вървим по пътя Ти, наложен първите библейски светове? Та каква бе тази наша карма и в какво народът се греши, че до ада и до рая го разкарваш и кога го, Боже, тъй реши? Чувам, че за съд на богомили страдал целокупният народ. Знаеш други как са го громили, но все българинът бива роб. Казват, че сме в този свят Месия. Нова раса ще започва с нас. Поправи Ти нашата Орисия, да Те славим до последен час. Вярвам, че заветът продължава. Българският дух да възроди правдата от всякоя държава. Чест и вяра с Тебе да гради. Недоказано съмнение. Малко ли, много ли поживях пред очите Ти, Господи, тук? И доброто, и зло провидях, и сърцето е свито в юмрук. Не, по-точно гнездо, че светът е намерил в него приют. Всички равности, болки ехтят и ме правят отскоро и луд. Нали даде на всеки го ум и надежда за бъдните дни и към щастието в общия друм да вървим, лично Ти повели. Но защо ли, не знам, позволи Каин брата си сам да убие? От тогава светът се дели и сме вече с различни съдби. А дали е всеобща смърт за космичните сили храна, за да палят те без да се спрат на земята война след война? Колко века безсмислена смърт и защо е рушил и творил? Пропълзява човек като кърт, смисъл за живот не разкрил. За загиналите за България и наследниците им. По Андрей Германов. Днес забравиха тяхната смърт, за какво ли там бяха убити, и се люшкат в зъл светофърт и пред спомена тръшкат вратите. Рядко спират пред мрамора бял и не стигат до братски могили. Размениха те скъп идеал, тихомълком на тях изменили. Останете си в мрамора пак, запазете си светлото име. Днес превръщат народа в глупак и ни граби кой както премине. За вас нищичко не ги боли, нито бойните песни ви пеят. За тях важно е само дали ще натрупат пари да живеят. Тъй живота ни трудно върви и страната почти колабира. Но аз вярвам, че с Кришом дори
Страшна сила за мъст тя набира. Българин оставам тук. И въпреки народния погром, и въпреки цената на бензина, не ще напусна аз като мнозина страната ни и родния си дом. Срещу неправдите с глас ще викам и ще протестирам в борба с продажните у нас и ако трябва, ще умирам. Но българин оставам тук, в земята на дедите, да ме опива роден звук, да си живее с мечтите, че някога след време пак децата ни ще се завърнат, ще тръгне всички смело в крак и внуците ни ще прегърнат една идея в този свят. Да бъде българското племе, о Господи, от трона свят, закрили ни да се възземем. На Донка Николова. Тука времето, писар подобен, е рисувало с ярки бои едно кътче на рая Господен и населило с наши деди. Не прекланяли чело пред нищо и растейки сред тези гори, защитавали своите огнища като горди планински орли. Тези българи пазили вещо своя дух, обичай и бит, и родът и градчето горещо дигат ръст и до днес не привид. Всяка улица, камък и дърво, Гаврил Хлътов припомнят ни тук, че и пушката пукнало първо и народът се дигна и умрук е поел след Каблешков най-смело, тежко робство без страх да руши. Каравелов пък тяхното дело като вожд го с размах продължил. Не дочакала с цъфнели вишни, Дебелянова майка тъжи, но разкрил сам легенди предишни, ти, поете, с пам разкажи за потомчите родолюбиви, как посрещат с открити сърца всеки тръгнал гърдеца да види с историческите му неща. България. Погледнали и картата, съзирам лавица с прошъл ясно очертан. През вековете тръгнала не спира, по път от Бог най-строго начертан. Където стъпила, живот се раждал, живели дружно в братски племена и българинът царства горд изграждал с едни и същи свети имена. Империи загивали и кралства, светът вулкан безпилсно кипял. В Европа под небесните пространства народът български оцелял. Русия и Европа е спасявал, също врази заставал като щит и знания чрез писменост засявал, живот живеел, волен и честит. Чакалите на глутница кръжали и ръфали неспирно с бясна стръв, но майката лавица още жали изпуканата своя топла кръв. Децата й примамени в чужбина, земята й потънала в гнет. Това ли днес е моята родина, отчаяна, без суверенитет? Пророчеството тайно ще се сбъдне, ще дойде, знаем ние, видов ден. България начело с Бог ще бъде, с народ от него с обич вдъхновен. Буреносно мълчание. Мълчим с наведени глави по круса, а пред очите битки се роят, сърцата тръптат като в земни труса, в гърдите гневни пламъци горят. Мълчим след толкова години вече с насилствено откъснати земи, но споменът забравя не пресече и подвигът в душите ни гърми. Живати дес от братските могили, родината си да опазим, стръв на същите онези световни сили, толяха злобно българската кръв. Еничари след нас отново шетат, не се привърши тази ронна сгам в парламента, в тъмните кюшета,
предават ни за черен Голган и с бежанци напълниха страната. Подготвят ни за кървава война. Народът вече слага стремената и вдига знаме, смърт или свобода. Защо ли? Как тихо август се изниза и вкупом птичкията потеглиха на юг без виза, за с Богом махащи с крила. Но слънцето си продължава земята с огън да пече и в отмалялата държава и тут и пот и кръв тече. Инфлация безстрашно шета, летят нагоре и цени, и днес по всичките кюшета от страх народ се вледени. От към море войната чука, предаден е за кой ли път, но властващите не им пука, до долари ще се вредят. А българинът пак се чуди, дали във ризи да смири от гледане от него луди, побъркан свят, не му спори. Защо ли август се изниза и шареното птиче ято небето с писци прониза, отнесло благодатно лято? В бащината къща. Намира се в Гиген, с око избито, предзимен дъжд студен на есента. И виж вятър като все прибито, долазило до къщната врата. Изпуснах автобуса. Ще нощувам самичък и далече от града. С помените мои ще общувам и с Бог край печката до сутринта. Нали си спомняш празниците Божи, сборови, сватби, кръщенета тук? Животът ни при соца толкова сложен и тежкия при смърт камбанен звук. Съзнавам, къщата е тъй голяма, за сам човек и то в късен час. Отдавна майка и баща си нямам, а пък децата ни далеч от нас. А в чашата вино за миг съзирам, размазания образ на смъртта. Живях достойно и не се презирам. Ще пия пак на екс за любовта. А сутринта невеста в млечно бяло, светът пречистен, сняг и поглед свеж. Сърцето всичко тъжно преживяло и ти се ще да ходиш дълго пеш. Златен спомен. Аз не знам дали някога сте спали на земята под юлско небе, с звездици до суш потокали и луна, като златно кълбе. Спомням, баба ни беше събрала на Рогозко от речен папур, всички внуци в нощ осребряла да разказва за мома Каштур, що издебнал в засада ламята и девойка съсови спасил, да пропява, що че в тишината и те боцка от жетвал сил. Как притворил очи в отмала, уморен от игри и бели, съм объркал светулката малка, столетели отгоре звезди. И си мислих дали ми се струва след звездите, че горе летя, но се сепвах, разбрал, че сънувам. На Рогозката пак се въртях и въздишка за миг, как отроних и подложил под бузата длан, се забързах на сън да догоня своето лято с кон оседлан. Днес се питам дали младостта ми отлетя с бързоногия кон, но съзнавам смирен, старостта ми ме споходи по Божий закон. Опит за автобиография. Явил се след сън мечтан, в древна мизия златиста, от селски дом в любов облян, поех подземната си писта. То бяха гладни времена, но строи в България строяха, над селските ни ramена въздушни кули се градяха. И без земя паричен дял, опиянена от химери,
в бой с злия капитал страната сили си премери. След ноеврийския преврат за хляб народът се редеше. Преклонил българинът врат, отново бъдеще градеше. И в този хаос и борба обезличи се всяка личност, но чувам призивна тръба. Ще тръгна с песен, нищо лично. Животът пролетна река ме блъскаше в бреговете, но зъл не ще го нарека, че слънцето и днес ни свети. Еневата билка. Тази легенда бе нова за нас, криеща някакви прелеси тайни. Тръгнахме двама в среднощния час, билги да търсим поляни омайни. Смътно си спомням днес, селска речица, лятата нощ с разпилени звезди. Тя като диво и страстна вълчица хапши, милваше моите гърди. После отихна, притихна сломена, сена до мен в унец мечта. Само луната, там жълто-зелена, нашата тайна отгоре видя. Близо край нас, без умора в нощта, буйно щупците, те с вечни сватбари, ставяха в химни и жар младостта, та чак докато зората ни свари. Билки тогава така не набрахме, нито открихме мълчана вода, ала признавам, че с трепет разбрахме, чарът за хората бил любовта. Споменът топли ме мощно и ме напомня за оня пейзаж, за приключението ни среднощно, гдето герой сме все тя и аз. Сън ли бе или мечта? Вървях самичък рано из полето, любувах се на селския пейзаж. Жена изплува сякаш от небето, запитах се, не бе ли тя мираж? Пресрещаха сред рапицата чудна, усмихната изгреено лице. Отчудих се, такава ранобудна, каква ли ще е крайната й цел? С коса златиста, млада, самодива, с походка плавна, също на сърна, под слънцето картина най-правдива, в дух и плът бе българска жена. Сърцето ми туптеше като конче и като огън пареше кръвта, а птиченце от вишното клонче възпяваше в химне любовта. Очики мечтаещи зовяха и под дървото канеха без свян. Присегнах се, че трите се разляха. Било е сън и в съня ми блян. Урокът на баба. Роевих се за нещо в нашия зимник, дигнал прах и пепел сигурно до Бога, но открих неволно стария връшник и тиган до него, също и тринога. Мисъл ме прониза следващия час. Образът на баба мълком се яви. Трите зашептяха сякаш в един глас. Десо при нея мигом се върни. Хващах ги поредом, всеки във ръка. И картина света с обич ми разкриха, как загъва баба белия ръкав и тигана слага с усмивка тиха. Бели мрени носим след успешен лов, двамата с брат ми, двама лудетини. Пресовът след време вече е готов, но заръчва баба. То несете дини. Намерете дядо нашия буштан, пъпиши вземете, да са зрели вижте. Завъртя се баба като боен стан, питка даже мята на жърта в огнище. Вечерта ви искам за нарежда тук, с майка ви, с баща ви край това огнище. Моето семейство да е здрав и умрук. Разделени знам, не струваме за нищо. Всички ни събира рано вечерта, сладкато умора старата синия. Преживели бури, кризи в света, помнещи да болка, тежка беднотия. Не забравя никой, докато е жив, нявгашния сговор, кръглата синия. Вдъхновен случайно, мъничко щастлив, за да се запомни, драснах на хартия.
пред трудно интервю. Ех, съмне се, мръкне се. Всеки ден пак, не казваше баба, минава година. От сутрин до вечер тя беше на крак и внуци възпита, май цяла градина. И животът ни чедо е скоростен влак. Пътува той само в едни коловози, с местенци за всеки мъдрец и глупак, и все в едната посока ни вози. Да чуеш, че слизат различни лица, на някои малки, междинни тегари, до там бил билетът, платен от отца, а сетне на друг звездолет ги товари. И всеки застава пред страшния съд, с букети цветя и в костюм парфюмиран, но за да премине във рая отвъд, ще бъде най-щателно интервюиран. Каквото и си сялото кожунал добил, това ще признаят за теб за заслуги. Но ако подлеч сред народа си бил, на теб се сърди и на никого други. И тъй се изнизаха дните без чет. Помагах, отстъпвах, че зло да не сторя, а нощи ще правя за Бога отчет. Заспяли, накрая на сън го мърморя. Колелото. Задушно е, не може да се спи. На село сме. Излизам сам на двора. Луната свет ще ме заслепи, но повидях подпряно до стовора. Едно самотно старо колело, останало от селската талига. Не движи се, не обикаля то, от неудобство погледа не вдига. Светло часа проблясва със светлик и ми напомня, че е месец юли, че жътва е и ценен всеки миг и спомени в сърцето ми събуди. С това ненужно вече колело и с неговите още трима братя живяхме дълго в нашето село. В миналото си ще ви препратя. Талигата бе нужна всеки ден. Работеше в такесето. Трудът не бе така тогава ценен, но возеше тя хора из полето. Не спираше се в никакъв сезон. Оране, посев, жътви и бранета, на воденица, празник за фасон, хватеше смърти, сватби, кръщенета. Европа обиколи, може би, с километри сметнати накрая. За участта си в химни не тръби, краси градината ни и си трая. Но той невзрачно криво колело пред времето на спиците пренеси един живот в радост и тегло. Живее още в тъжната ми песен. Минало и замино. Щом къщите си пуснат сенки и лято нивите пече, откриват бабите си денки и бавно времето тече. Едни тютюн редят във низи, вретена повече въртят, бродират други нови ризи, чаис за сватбите редят. Събрала ги е моята баба и приказките нямат край. За обич, смърт или за хляба не свършват темите комай. А влезеш ли във всяка къща, ще видиш въглите поне. Картината е най-съща, как къкли в огъня гърне. Децата дикнат като гъби седенките в очакван час. Игрите всеки е загърбил да слуша клюките за хвас. Прибягай, че до домотлака и виж дали гърнето ври. Покана втора се не чака, че пътник времето върви. Бозаят белите кадели вретената с вещина. Пак бяха бабите поели към младите си времена. Изтичай, чедо, за водица, обажда се присипнал глас. Служи да агнето зъбчица, поглеждай го поне през час. И обичта така растеше помежду бабите и нас. Закон неписан ги крепеше семействата ни от тогас. Юлска разходка. Замери се на хляб из полето и светецът Илия с юзди дърпа здраво конете в дебето да не слязат и смачкат с гърди той, което навете из страната. Това лято с обич роди. Тука зрееше соря чемик, а за него пшеница в козлата. Дък поемеш и само след миг твоя поглед комамат лозята, дето зреят най-сладки грозда, а далече мираж синевата
Сети сякаше нощна луна, докато грейнал злати слънчогледа. Боже мили, каква красота! И не смогваш да се нагледаш, без да шавне сърце ти в гръдта. По-нататък Балканът сивее и се гъни на едри вълни. Слава Господи, с Тебе живее горд народ и сега, и преди. Към съвременник. От световни проблеми улисан или в мисли за хляба горчив, ти си просто дявол урисън да прибъдеш в света саможив. Зарежи този живот на картица, забрави своите 4 стени, събуди духът си на птица и в природата се завърни. От кога не си бродил в гората и поскитал из хлебно поле, ранобудим посрещал гората и поязил и конче, поне. Повърви даже пеш по тревата, ако трябва за опит и бос, да усетиш прохлада в росата и да чуеш пак поздрав от кос. Похортувай с пазач на бастана, ще ти среже той дина мечта. Стига злоба, живот не остана, има място за всички света. Ще се случи и Бог след полето, при завръщането изведнъж, да ти прати свой знак от небето, да те ръсне през юни с дъжд. След разходката ти ще забравиш сериалите, куп новини. Ще помислиш какво ще оставиш за потомците в тези ширини. Провокирана изповед. Защо ли Господ дълго ме опази? Какво ли през сърцето не премина? Момичето ми го бандит прегази, синът донесе на горбет чужбина. Останали сами, без грижи топли, от самота пленени с куп болешки, а мъката през нощите ни чопли и дните ни след всеки нов по-тежки. Свидетел бях на 2 различни строя, смениха се другари с господари и слави се крадеца, не героя. Последния ли час за нас удари? Преди от този свят да си замина, разбрах какво му на човека трябва. Народ да бъде верен, на родина, да бъде честен в битката за хляба и на кръвта наследник да остави, деца и внуци с Божия повеля. Да не греши с идеи в представи, никога народ да не разделя. Събирах за раздумки прости думи, тъй както сбирах житни класове, да стапят границите помежду ни, да чувам трезвите ви гласове. Подавах хляб, ръка си за подкрепа. Живях и мирно, често след тревоги. Така безименен, но чист докретах до среща последна нявга с Бога. Завещание. Животът на поетите се мери с делата им в полза на света, а не че гонят някакви химери, че пеят от любов и суета. Аз в люта битка тъй и не загинах, в живота също много не успях. Народът си в теглото не подминах, а все за него писах, песни пях. Аз казах каквото имах да кажа. Желая светли безоблачни дни. Потомците смело нека накажат нас всеки, който народ измени. Да помнят дълго, трайно да знаят, че Господ ни сложи на кръстопът. От тук започват и адът, и раят. На тази земя да се раждат и мрът.